обсъдим. А ти, Стоенчо, как си, какво правиш? И той като баща си. Сподирай му, все трябва да си тича. А, Стоенчо, не бива той. Трябва мама си да слушаш, да станеш добър къщовник, да ти намери добра женица. Я виж сега. Какво съм ти донесъл? Видиш ли? Ама той мен не заслужава. Ех и ти, Злато, много покори в момчето. Заслужава си. А ти, Стоенчо, като съм си дошла на гости, с какво ще ме почерпиш? Я, донеси пълворчето, сръбне малко ракица. Там, карат ли се? Чего има? Това вече е божа работа, Златки.